Илянка ми е била най-добрата приятелка и не искам да се разделям с нея. Какво й пожелаваш? Пожелавам и в тази група децата да се играят с нея и винаги да се така и да се държат добре с нея. Пожелавам си на Илянка, когато отиде в Германия, да е жива и здрава и там и много да я хареса и да слуша майка си и баща си. Илянче, много ни липсваш, много ни е мъчно, че вече не си в нашата детска градина. Какво й пожелаваш? Да си жива и здрава и винаги да си усмихната и да си спомня за нас. Какво пожелаваш на Илянчето? Илянка, да си жива и здрава и да имаш много приятели в училище и да служиш мама и тати и да имаш много подаръци в рождените дни и да си спомняш за нас от детска градина Смехорани. Панорама. И от група Смехорани. Група Смехорани. Трета. Пожелавам на Иляна да бъде много добра и да слуша майка си и баща ти и да получи много подаръци. Да има много подаръци и да бъде жива и здрава и майка си и татко си да слуша много. Пожелавам на Иляна да е послушна и да обича майка си и баща си и да има много подаръци. Пожелавам на Иляна да стане красива и голяма ученичка. Кажи ми нещо за Иляна. Пожелай нещо. Какво й пожелаваш на Илянка? Да е жива, да се здрава и да се учи от мен. Да казвам ли? Да. Тя ми е гадже и ми е добра приятелка и много ме обича и все така иска да си играем. Какво ще й пожелаеш? Ми да е жива и здрава и много да е хубаво. Добре, дай една целувка тогава, щом ти е приятелка. Дай една целувка.